Миналата седмица разговарях с приятел, който хърчи над 300 лева месечно за хранителни добавки. Мултивитамини, омега-3, пробиотици, колаген, цяла аптека у дома. И когато го попитах чувства ли разлика, той се замисли и каза: честно казано, не съм сигурен. Знаете ли какво е най-лудото? Преди 2 месеца четох изследване от университета Джонс Хопкинс, което показва, че повечето мултивитамини не дават абсолютно никакъв ефект върху здравето на хора, които се хранят нормално. Нула. Изхвърлени пари. Но ето истината, която индустрията на добавките за 150 милиарда долара не иска да знаете. Има обикновени храни, които правят същото като тези скъпи капсули, само че по-евтино, по-ефективно и с научни доказателства, които не оставят място за съмнение. Днес ще видите 5 продукта, които вероятно игнорирате и защо те може да са единственото, от което наистина имате нужда. Нека започнем с нещо, което ще ви изненада. През 2018 година канадски учени направиха мета-анализ на 277 изследвания с над 2 милиона участници. Искали да видят дали хранителните добавки наистина помагат. Резултатът? За повечето хора, здрави, които се хранят разнообразно, добавките не правят абсолютно нищо. Нито намаляват риска от сърдечни заболявания, нито ви карат да живеете по-дълго, нито подобряват паметта или енергията. Просто минават през тялото ви и излизат от другата страна. Но какво прави разликата? Храната. Истинската необработена храна съдържа нещо, което капсулите не могат да възпроизведат. Комплексна матрица от хранителни вещества, които работят заедно. Фибри, фитохимикали, ензими, стотици съединения, които учените все още откриват. Един професор по хранене от Харвард го описа така. Когато ядете портокал, не получавате само витамин С. Получавате флавоноиди, които помагат на витамин С да се абсорбира. Получавате фибри, които хранят червата. Получавате вода, която хидратира клетките. Това е оркестър, а не соло. И ето първият продукт, който доказва точно това. Чували ли сте за пробиотици на стойност 80 лева? Капсули с милиарди живи бактерии за чревното здраве. Кисело зеле струва 3 лева за буркан и съдържа повече живи култури, отколкото която и да е капсула. Изследване от 2022 година от университета в Лайпциг показва, че едно ферментирало зеле съдържа над 28 различни щама бактерии. Lactobacillus plantarum, L. brevis, Leuconostoc mesenteroides, целият набор, който червата ви жадуват. Но ето какво прави киселото зеле специално. Процесът на ферментация произвежда витамин К2. Това е витаминът, който кара калция да отива в костите, а не в артериите. Повечето хора имат дефицит на К2, защото се произвежда само при ферментация. Германските учени са проследили тази връзка с остеопороза. Жените, които ядат ферментирали храни поне 3 пъти седмично, имат с 35% по-силни кости след менопаузата. Без добавки, без скъпи протоколи. И това е само началото. Киселото зеле съдържа сулфорафан, мощно противораково съединение, същото, за което хората пият скъпи екстракти от броколи. 2 супени лъжици на ден. Това е всичко. Виждали ли сте тези добавки за енергия и издържливост с азотен оксид? Струват 50-70 лева. Червено цвекло прави същото за цената на 2 кафета. Когато ядете цвекло, то се превръща в азотни нитрати в тялото. След това нитратите стават азотен оксид, молекула, която разширява кръвоносните съдове, подобрява притока на кръв и увеличава доставката на кислород до мускулите. Британски изследователи са тествали това на олимпийски спортисти, давали им сок от цвекло преди тренировка. Резултатът – времето до изтощение се е увеличило с 16%. 16% просто от един зеленчук. Но не става въпрос само за спорт. Цвеклото съдържа беталаини, пигменти, които подпомагат черния дроб да детоксикира. Познавате тези детокс добавки за 100 лева с бял трън и артишок. Цвеклото прави работата по-добре, защото беталаините влизат директно в фаза 2 на детоксикацията, там където черният дроб обезвреждава химикали. Има още нещо страхотно. Цвеклото намалява кръвното налягане по-ефективно от някои лекарства.
Изследване от университета Queen Mary в Лондон показа, че една чаша сок от цвекло дневно намалява систолното налягане с 8 пункта. За сравнение, това е ефектът на лека антихипертензивна терапия. Печено, сурово в салата или като сок не играе роля. Искам да ви разкажа за една жена на име Мария. Запознах се с нея в един форум за здраве преди година. Тя беше прекарала 1000 левове за добавки, магнезий за съня, колаген за кожата, желязо за умората, витамин D, цинк. Списъкът беше дълъг – 47 продукта. И въпреки това се чувстваше зле. Един ден, напълно разочарована, тя спря всичко. Реши да опита нещо радикално различно – да яде истинска храна, да готви от нулата, да забрави капсулите за 6 месеца. Знаете ли какво се случи? След 3 месеца нивата й на желязо се нормализираха, енергията се върна, кожата започна да свети, сънят се подобри, без нито една добавка. Как е възможно това? Защото тялото не чете етикети, то разпознава храна и когато получава истински, целостни продукти, започва да прави това, за което е създадено – да лекува само себе си. Сега нека видим какво яде Мария, защото следващите продукти променят правилата на играта. Омега-3 добавки струват от 40 до 150 лева. Рибено масло, крилово масло, веган алтернативи – всички обещават чисти омега-3 масни киселини. Ленено семе струва 8 лева за половин килограм и съдържа повече алфа-линоленова киселина, алфа-линоленова киселина, отколкото която и да е друга растителна храна. 2 супени лъжици ви дават 6400 мг омега-3. За сравнение, типична капсула съдържа 1000 мг. Но има уловка, която трябва да знаете. Лененото семе трябва да се смели, иначе минава през тялото непреработено. Цялото семе е прекалено твърдо, храносмилателната система не може да го разбие. Затова винаги смилайте прясно с кафемялъчка или го купете смляно, но го съхранявайте в хладилника. Канадски учени са направили изследване върху жени с високо кръвно налягане и високо ниво на възпаление. След 3 месеца консумация на ленено семе, възпалителните маркери в кръвта паднаха с 46%, без лекарства, без добавки. И има още нещо. Лененото семе съдържа лигнани, растителни съединения с антиестрогенен ефект. Това означава, че могат да помогнат при хормонален дисбаланс, фиброаденоми, ендометриоза. Жени, които ядат ленено семе редовно, имат с 18% по-нисък риск от рак на гърдата, според метаанализ на 10 проучвания. Добавете ги в смути, в кисело мляко, в салати, всеки ден. Имунни бустери са огромна индустрия. Екинацея, съмбюка, витамин С мегадози, обещания за по-силна имунна система. Шиитаке гъбите правят нещо много по-интелигентно – модулират имунитета. В Япония ги наричат гъбите на дълголетието и науката разкрива защо. Шиитаке съдържа лентинан, полизахарид, който активира макрофагите, естествените убийци на тялото и Т-клетките. Това не са празни думи. Лентинан се използва като допълнителна терапия при рак в Япония от 1985 година. Изследване от университета в Флорида тествало ефекта на шиитаке върху имунната функция при здрави възрастни. След 4 седмици дневна консумация, броят на Т-клетките се увеличил с 40%, а възпалителните протеини се понижили. Но ето какво още правят тези гъби. Понижават холестерола. Съдържат еритаденин, съединение, което намалява LDL холестерола по-ефективно от много стерини, които се продават като добавки. И витамин D. Когато шиитаке са изложени на слънчева светлина или ултравиолетови лъчи, те произвеждат витамин D2. Сушени шиитаке на слънце съдържат до 2000 международни единици на порция. Това е повече от повечето добавки. Пържени, задушени, в супа. Масло, чесън, малко соев сос – перфектно. Антиоксидантни добавки са навсякъде. Ресвератрол, кверцетин, екстракт от зелен чай обещават да борят свободните радикали. Един нар съдържа 3 пъти повече антиоксиданти от зелен чай и струва 2 лева. Но не това прави нара специален.
Нарът съдържа пуникалагини – уникални съединения, които се намират само в този плод. Те подобряват здравето на сърцето по 3 начина едновременно. Намаляват възпалението в артериите, понижават кръвното налягане и предотвратяват окислението на LDL холестерола. Израелски кардиолози са проследили пациенти с стеноза на каротидната артерия, опасно стесняване на главната артерия към мозъка. Давали им 50 мл сок от нар дневно. След година стеснението се е намалило с 30%. В контролната група, която не е пила сок, то се е увеличило с 9%. Това означава, че нарът не само предотвратява проблеми, той обръща съществуващи увреждания. И има още една страхотна полза. Нарът подобрява паметта. Изследвания от Калифорнийския университет в Лос-Анджелис показа, че възрастни хора с леко когнитивно увреждане, които пиели сок от нар всеки ден, имали значително по-добри резултати в тестове за визуална памет след месец. Какъв е механизмът? Антиоксидантите защитават неврони от възпаление, а пуникалагините преминават кръвно-мозъчната бариера. Не е нужно да пиете литри. Половин нар на ден или малка чаша сок, 100% натурален, без добавена захар, върши работа. Това са само 5 от 20-те продукта. Киселото зеле за червата, цвеклото за енергия и детокс, ленените семена за омега-3, шиитаке за имунитета, нарът за сърцето и мозъка. Можете да похарчите стотици левове за капсули. Или можете да отидете на пазара. Не ви казвам, че добавките са зло. Някои хора имат реални дефицити и се нуждаят от тях. Но за повечето от нас, отговорът е в храната. Истинската, необработена, цветна, жива храна. Телефоните може да са умни, но тялото ви е по-умно от всяка технология. То знае какво да прави с истинска храна. Дайте му шанс. И ако искате да видите останалите 15 продукта, напишете още в коментарите. Следващото видео вече е готово. До скоро! Благодаря ви, че гледахте до края. Ако това видео ви беше полезно или ви накара да се замислите, моля, поставете лайк. Напишете коментар и го споделете с други хора, за да достигне до повече зрители. Абонирайте се за канала, ако искате още подобно съдържание. До скоро!